Здравейте, здравейте, здравейте! Вие сте с нови епизод на Inglourious Cunts, който, искам веднага да кажа, че го правим заради нашите верни фенове и да си спазим традицията. А предвид, че е декември, последните години декември, знаете, поводите обикновено са Star Wars, като изключим оная чекия по време на май месец ли беше? Соло. Да, май. Изобщо не искам да го коментирам. Така, ще коментираме Rise of Skywalker, т.е. последната инсталация от тази Space Opera. Тихо, Дрюмов, тихо. Значи аз искам веднага да кажа, преди да дам началото на епизода, че сме тук в Булгаснет с завърнал Сьоги и неговия тир. с Светли, и разбира се, нали, компанията, с която обикновено обсъждаме Star Wars филмите, Дмитър Дрюмов и Благо Иванов, и абсолютно всички сме ултимейт хайпнати, ама с отрицателен знак за този филм. Искам да кажа, че аз не съм го гледал, няма и да го гледам, даже да ми го пуснат и да ме карат с безплатен абонамент за HBO Go или Netflix, пак няма да го гледам, просто нямам никакъв интерес към тази сага. С това моето участие в епизода приключва. Не, шегувам се, слагам началото на тази интересна дискусия. Задръжте гнева си за коментарите под видеото и в сайта, за да чуете все пак какво има да кажем. Това, което всъщност Дринов каза, е, че всички изглеждаме да се носим на крак. На крак. Сега сме на крак цяла нощ и сега сме море. Не, не. Единственият наркотик, който сме употребили, е може би целият този шугърмес в праднята Star Wars последните години. Говорим след Rogue One какво се случи с тази вселена. Има и комикси, има и анимации, чували сме за тях. Но аз да не се да се изказвам тук като някакъв ламер. Дам думата на Благой, защото той подготвил феноменално дълъг скрипт. Не бе, шегата на страна, започнем по-конструктивно с кое къде е. И да си кажем всъщност, защо това е така, чели сте комикси, гледали сте анимации, обосновани ли сте, всъщност истински фенове ли сте или трябва ли сляпо да се забивате и да казвате да. Това е хубаво или не. Степента на фенщина се измерва в наличието или по-скоро в отсъствието на личен живот у някои хора. Колкото повече си чел комикси и си играл компютърни игри, толкова много повече разбираш от Star Wars. Представи, че Star Wars са преди всичко филмите. И ние филмите коментираме съответно и филмите трябва да се съдат спрямо с тях самите. Иначе да, мога да почнем преди The Rise of Skywalker, но почнем с голямата интернет мания, The Mandalorian. И всеки набързо си каже дали го кефи това нещо, дали то по някакъв начин компенсира липсата на кой знае какъв смислен ефект от страна на кинофилмите и на кинопроекта на Star Wars. Така че мога да споделите за Мандалориан, ако сте го гледали, да, не знам. Аз лично гледах повечето серии. Всъщност ми остана там, една-две серии ми останаха. Аз също не съм гледал Мандалориан, но не го бойкотирам него. По-скоро не съм намирал време да го, да го сложа в графика. Иначе него за сметка на епизод 9 би го прегледал. Чувам добри неща от хората, които са го гледали, така или иначе. На мен ми е леко безмислено допълнение към цялостната вселена, при все, че... След всички безмислени допълнения, да, това ти е черешката едно на тортата. Не, чак черешка на тортата не е, по-скоро е нещо, което може да даде допълнителен поток на мисълта на тинейджери, които имат желание да си прекарат известно време в приключенска среда, пред какъвто и да било екран, дали ще бъде телевизионен или компютърен. Често някои от тях го гледа дори и на телефоните си. И в интерес на истината, там в момента развитие на персонажите не забелязвам. По-скоро навързани приключенски епизоди, които част от тях, разбира се, са доста what the fuck положение. Фейспалмове ми се случвало да реагирам отвратително на някакви ситуации, но пак казвам, това е формата 40 минути е изключително удобен за изгубване на известно количество време, просто за разтоварване. Не мога да разбера манията по малкото същественце Йода. Бейби Йода ли? Което е кют. Сладко, но и какво от това? Еми това е, това е мой номер, да е кют. Ага. Като BB-8, това е. Какво мога да се търкаш? Но така, да. Чакайте да порасне, бе, ти имаш бебе. Какво е това? Бебе Йода, виждаме в какво се превръща.
със сухарин. Не, никой не знае, обаче, дали това наистина е този йода, който познаваме. Нали така, бла? Е, няма как да е, това се развива след. Принципно не се знае. Да. Не, не, принципно не, не се заявява. Има фен теории. Единственото нещо, т.е. едно от нещата, които ми харесват и ме интригуват в този сериал е... Кога ще свърши? Не, първо, сигурно, че последният епизод е режисиран от Тайка Уайтити, когато аз лично уважавам и харесвам. И на първия сезон, последния епизод. И другото нещо, което ме кефи и би било интересно, е митологията около самите мандалориани. Добре. Защото все още няма разяснение за това откъде тръгва This is the way. Да. На мене ми харесва, че е нещо, което според те отдавна трябваше да направят, а именно да направят една странична история извън цялото меле между бунтовници и империята, между новия ред и резистанса въобще. Нещо извън сагата Скайуокър. Соло до някъде беше това, ама и не, защото той все пак е част от тая сага, докато Мандалориан е наистина една малка странична история, малко по-интимно се усеща. Това, което е хубаво, че много, много има вайб на уестърн и истърн. Mm-hmm. Може да усетиш и американските традиции в уестърна и тия тропи, които се ползват там за самотния безименен воин, който спасява някой, нали, този някой го събужда доброто у него, нали. И също и в филмите, в японските филми, които са от 20 век, което е супер. Тези неща са спазени като правила. Проблема е, че аз съм изгледал, мисля един или два епизода ми остат, след средата на моменти ми е репетативен. Поредно приключение, поредно някаква там, нали, нещо трябва да преборят и продължава историята, от където всъщност се приключва и няма особено развитие. И чак към край имаш вече развитие отново. Те вече снимат втория сезон. Според мен Baby Yoda е кют, аз мен не ми пречи. Много се кефа, че участва в сериала Вернер Херцог. В смисъл, мене, това ми направи всъщност. Той не се появява всички серии, за съжаление. Спряха го след първия епизод, да? Не, появява се и във втори. Последния, който аз гледах, го имаш. Появява се в 2-3 епизода. Въпросът е, че Вернер Херцог е толкова ях, че аз мога гледам, докато чете телефонния указател и пак ще ми е интересен. Появява се и Бил Бър, който е супер. За съжаление, Бил Бър не ми беше толкова интересен, колкото беше Вернер Херцог. Мене малко ме вадише от... защото толкова го харесвам и като го видя. В Breaking Bad, аз всъщност там се запознах с него и там почнах да гледам. На снимките на Breaking Bad се запознах. Да, голям симпатия. Вика, Дрин, какво правиш? Елф още ли смърди? И това, което каза Истърна и Уестърна, много ми харесва на мен тази всъщност атмосфера на баунти хънтерите, на Дивия Запад, на Изтока, дето казва Благой. Имаше и цял епизод Сенте самураи. Mm. Знаем, че всъщност Star Wars взима много от японската твоята любима култура, Светле. И нещо ме открехна един от феновете, Бойко Казаков. Жалко, че няма може да ги чуем да си кажат мнението за филма. Единственото положително мнение, може, което се чуе, за че шлема на Кайло Рен с това червеното било по подобие на някакви там, някакво изкуство имало в Япония, с чупени керамични предмети да ги залепят по този начин. И като го видиш така, представлява някакво ново начало, цяла философия за предмет, който е счупен и залепен на ново и каската му да, олицетворява това нещо, да, което е супер само по себе си, не помага на филма, но все пак е такива е тотален елемент. Да, но Мандалориан така малко ми скоче на мен на места. Нещо, което до сега не се бях замислил, но вие като го казахте, какво бих оценил повече във втория епизод, във втория сезон, една по-така стегната история. Сега единствената мистерия е кой е големия поръчител. Знаеме кой е, защото сме му виждали името и снимки, как се появи. Той се появява и като холограма в последния епизод, Джан Карло Еспозито. Това нещо не ме вълнува чак толкова много. Една по-стегната така мистерия, която да се развива в целия сезон и да има отделни епизоди Monster of the Week, в които да отидат или да бият някое чудовище, или да спасяват села от лоши самураи, съм окей. По-стегнато. Сами е така, да ти викаш, някъде върви, няма много развитие на тоя Мандалориан. Ние го виждаме още в първи епизод, какъв е и що е. Стига за Мандалориан, аре, да говорим за сагата Star Wars. Как ви отлежава, гайс? Доволни ли сте? Кое изпреварва друго? Аз само да питам, понеже имаше дискусия там, като си коментирахте кой е залагал на най-добро развитие в новата трилога Абала.
Някой гледа ли старите ни епизоди? Аз не. Не, аз не. Също просто не. Дали е превъртял да види. Дали е превъртял да види какво сме си говорили. Не е ли загуба на време, извинявай. Добре, ако мога да сумаризирам, кое да ми отлежава? Всъщност няма промяна по отношение, при мен, по отношение на оригиналната трилогия, на приквел трилогията, по отношение на епизод 7, 8 и вече всички тези Star Wars стори и така нататък. Мисля, че стана ясно още в началото, като казах, че не понасям Соло. Last Jedi беше... Със сигурност не се е подобрил. Сега не съм огледал скоро да ви кажа дали е станало по-зле. Спомням си обаче за епизод 7, че в смисъл доброто усещане за епизод 7 си ми стои. Бих го гледал пак с всичките му неща и според мен нямаше да не вреди. Нали, ако не трябваше всичко да е винаги на трилогия, нямаше да не вреди, ако филмът беше приключил с епизод 7 по някакъв начин, ако ще и 3 часа и половина да е от Скорсезе режисиран. Общо взето, да, космическия Скорсезе. Общо взето, да, обожавам Rogue One. Според мен там трябваше да приключат с това и после да си правят колкото искат сериали, колкото искат анимации, комикси, книги да издават, енциклопедии и да правят семинари в знаем кой град, няма да го казваме, но... Това е. Нямам никакво желание, брато, да гледам нито епизод 9, нито... Да, не, за Мандалориан ще видим. Може и да. Но сериалите, комиксите и всякакви други допълнителни нещица, първо не са интересни, второ те не. Няма да донесат всичките тези... На мен не съм интересни, да, аз не бих. Аз няма да се съгласа, има много интересни такива странични истории. И комикси, и книги има страхотни, и въобще тази продължението на историята преди Лукас да купат. Нямам нищо против. Не чу до края това, което исках да кажа. Всичките... Колкото и да са интересни, колкото и да не са интересни за хората, независимо от мнението им, няма да донесат този приход за Дисни, който те очакват да получат, правейки традиционните трилогии. Смисъл финансово, значи, или финансово. Те са ги аутсорснали тия неща, Last не всичко Jedi е пари на Дисни. Между другото да кажа само, че Дисни съсипва Star Wars, е така просто, защото Дисни е злата корпорация, някакво такова детски погледното и въобще да не оценяваш. Има хора, които са отговорни за проблема на новите филми. Да кажеш, Дисни са виновни по дефолт, защото били купили не знам си какво искали да печелят пари, но ясно, аз искам да печеля пари. Хората в Дания ходят да бачкат като да вол да печелят пари. Не те прави лош. Ако всъщност влагаш мисъл или взимаш хора, които керват и имат някаква идея какво да се случи, а не да нямаш предварителен план. Това, което Дино беше... иска да каже, че ние когато храним Дисни, ние всъщност храним Катлин Кенеди, защото тя взима решенията основно, с малки изключения. Боб Айгър също взима решения в неговата биография, която излезе наскоро и която не знам защо изобщо някой би искал да чете, но все пак там той обяснява, че това звучи парадоксално. Хем някой не иска да чете, пък хем знам какво пише вътре. Имаше... Очевидно, не, имаше някакво кратко представяне на един момент в биографията, който той обяснява, Айгър. Защо са се разпихнали нещата между Дисни и между Лукас, тъй като Лукас наистина крайно е бил възмутен, разочарован, обиден, огорчен от посоката, която Дисни поема. Ние си говорим за това, че проблемите на сиквел трилогията, че, в смисъл, говорили сме го някъде много пъти, всъщност сме го говорили, не е картографирано, т.е. нямаш предварителна разграфена идея на къде ще се движат нещата и всъщност всеки филм е сам по себе си е някаква нова импровизация, която сякаш зачерква предишната. Между другото, наистина всеки филм зачерква предишния. До сега и трите филма са така. Обаче, не е вярно, че те не са имали план. Те всъщност са имали синопсиси на три филма, на цяла сиквел трилогия, която Лукас като им продава правата им казва, ето това тук са три истории, които аз съм написал, в които истории се вижда как се развива новата вселена, новия свят, новата ера, нали, на този франчайз. Обаче не е имало клауза в договора, според която те да са длъжни да се съобразят с тия синопсиси, които пише Лукас. И в крайна сметка те са таки, да подпишеме, нали, подписват и буквално изхвърлят на буклука сценариите на Лукас. И решават да започнат на чисто и на ново, което между другото си е тяхно решение, имат право да го правят. Лукас трябва да се сърди на себе си за това, че не е имал така клауза, примерно, договора, ако толкова държи те да бъдат спазени, нали, тия неща. Това цяло нещо го говоря, защото наистина по-скоро еднолично Кенеди и до някъде вероятно Айгър са взимали тия решения и са казали, нека да е това, нека да е еди кое си. И наистина да обединяваш
цялата корпорация като някакъв зъл демон, нали, това е наистина детско и не е сериозно, но определени хора са виновни за хаоса, който изцяло, нали, е обсебил тая нова, тоя нов франчайз в момента. То по-скоро като налицателно, но все пак, нали, това е добро хвърляне на светлина върху тази материя, но все пак, нали, въпросът беше как са ни филмите, а не колко мразим или не мразим Дисни или определени хора. Mm. Да, ние, примерно, нямаме проблем с нашите приятели от форум филм, но Димитър Дринов не може да го понасяме, примерно. Ама относно разширената вселена, има супер яки неща, супер, които са към тази вселена. Аз казвам за себе си и затова не го генерализирай, като казваш на нас, защото На мен Сиус някои неща са ми интересни, аз харесвам някои от тия неща и са яки. Има много як комикс, който разказва историята на Вейдър след епизод 3, който е марвелски комикс. Има много, няколко романа, които са интересни, макар че някои от тях вече са зачеркнати и не са канон. Дори и сред тях, знаеш, че старите фенове са луди фенове на Тимати Зан продължението, което даже много хора твърдяха, че то трябва да се адаптира. Ето, Тимати Зан сега се обажда. Да, моля, да, кажете. Може ли само да прекъсна, да, всъщност, че аз не съм твърде die-hard фен на Star Wars, съответно не мога да оценя всички тези неща, които вероятно биха ме изкефили на максимум и бих си ги събирал на рафтовете вкъщи. И точно поради същата причина предпочитам да се фокусирам основно върху филмите. Тоест, напълно съм неангажирано, но ме предпазва от това или онова. И така е по-обективен в случая, според мен. Ако е за филмите само, да. Тук идва големия проблем и това, които не мога да оценя. Тия наистина странни хора, които ние обобщаваме като с понятието фенбойчета, че ти трябва да си толкова затънал в този франчайз, трябва да знаеш какъв му е бъбрика на бабата на Джанго Фет, за да си наясно с тази вселена. Това са пълни глупости. Основното нещо са филмите и когато съдиш един филм, наистина трябва да го съдиш само единствено като такъв и като това, което е. Ако трябва да си чел 30 романа, за да разбереш мотивацията на даден герой в Rise of Skywalker, това е малумно и говори за истина за слабост на филма. Да. Мисълта ми беше, че аз не съм чел и не съм гледал и не съм играл толкова от франчайзи извън филмите. Някои игри, да, някои комикси, да, някои книги, да. И сред тях има интересни неща. Със сигурност не са задължителни, за да мога да оцениш тия филми. Това е point. И със сигурност не трябва да са задължителни. Да. Някъде има елемент, който. Което да ти донесе нещо повече за това, че си фен, това е страхотно. Особено ако е по-сътъл, не да е, нали, трябва да си прочел и какво си, едва ли не, ако не оцениш тази референция, ти си някакъв нуб. Нали? Това е дебилно. А точно за да официализираме това фенбойчета, не знам защо толкова хора се тригърват. Тя по принцип фенбой, нали, не е обидна. Да? В един момент може да се използва и да звучи като обидна, нали, генерализирана група хора, които сега по вярват и гля. Нали? Не, това е. Винаги ще кажеш някакъв тъпоти. Идеята, че така е фенбой, че са точно дайхард фенове, които едва ли не са готови да приемат чуждото мнение от хора, които все пак, нали, коментират филми, основно филми, фокус е върху филмите и не е задължително да си минал през една камара, други сорс материали, които са в тая вселена, за да можеш да кажеш да или не. Не, най-забавно, знаеш кое? Това е ясно, защото пак ще потечат адски много коментари, как нищо не разбираме и сме някакви дебили. Ама моля ти се, Нена, имаше едни галфони, които обясняваха. Това вече е обидно. Ема, нека ти обясня какво обясняват. Имаше ни галфони, които обясняваха защо тия сте ги викнали да коментират филма, като не го харесват. Тоест, трябва само да си фен и да си супер възторжен, за да може да си държиш. Комунизма явно не си отишъл. Не работи така нещата, гайз. Сори. Така че кур за Rise of Skywalker. Добре, искате плавно да минем с този кур към Rise of Skywalker? С един плавен кур минаваме към коментари за филм. След ти написа ревю за филма. Пуснато ли е ревюто? Да. В най-добрия сайт за кино в България. operationkino.net. Може да прочетете емоционалното ревю на Светли и да ѝ кажете тя пък тук какво се е разпиштолева, пак и говори за тези. Защото да, обикновено това са коментарите под твоите ревю. Под моите ревю? Еми да. Така ли? Еми да, защото влагаш много емоция. Еми, няма как да бъдем оперирани от емоции. Добре. Това е реалността. Дринов да си бере гайлето за това, че ангажирам емоции. Кажи за филма, защото... Само да не са слепи емоции. Аз не мисля, че случая твоите са слепи, тъй че... Не. Кажи за филма сега. Аз... Хареса ли ти филма? Непосредствено след прожекцията имах огромно желание да не коментирам. Цялото кралско войнство, което се беше събрало, бързаше да пита, добре, да е хубаво, хареса ли ти, не ти ли хареса. Много трудно отлежават детайлите, когато си прекалено натоварен с очаквания.
И в случая се бях опитала да не влагам чак толкова много очаквания към Джей Джей Ейбрамс, който така, както ти подсети много правилно, спомена, че вдигна високо летвата с първата част от последната трилогия, точно така. Оказа се, че в първоначалното ми впечатление беше по-скоро приятно за филма, но колкото повече мислех за него, анализирайки това, което съм видяла и преосмисляйки го, толкова повече ми ставаше ясно, че прилича на тая ЛХ коледна. Тя е супер. Не. Тя е... Да, може би си прав. Тя е супер в сравнение с филма. Защото върху нея са накачулени най-различни нещица. Структурата на филма приличаше точно на това. Сценаристите се едно се събрали така, както ние тук си седиме. Чакайте сега, какво да сложим още? Ама една кама, на която ще има сицки надпис, който по никакъв начин няма да може да бъде разчетен. Защото трябва да се рестартира паметта на Си-3PO. Ма глупост на кило! Но може ли такова нещо? Ама може ли? Точно така ми прозвучава. Много може ли такова нещо? Не. В един момент... Харесало ти е малко и после вече си дава сметка, че е чорба. Да, че правя... някаква доста странна амалгама се получава от харесване и... омерзение от начина по който представят финала на тази история, просто защото той трябваше да бъде велик, несравним и да отвее главите на абсолютно всички фенове. Само искам тук да една малка корекция, че няма как да отвеят главите на феновете на Star Wars, защото повечето фенбойчета главите им отдавна са отвеяти. Да, абсолютно си прав. Има две, няколко неща. Има няколко неща, обаче, които бих искала да обърна внимание, че много ми харесаха. Кое бе? Във филма. Кой? Последния филм. Не си чел и ревюто. Много ти харесах? Не съм. Няколко неща. Няколко неща. И те са основно взаимодействието между бяло и черно, иниян, Рей и Кайло Рен. Не ли писна с този баланс? Да, обаче добре е направен тук, за мен. Пак казвам, за мен. Това е... аз така... Аз искам да питам, правиха ли секс тия във филма? Не. Не говориме за такива прозаични неща, Бел. Що е? Това щеше да... Щеше да има съвсем различен рейтинг. Какво ще ми кажете сега? Няма да даде нищо на филма ли? Нямаше да могат да го гледат. Щяха да дадат PJ 13 или там колко. Няма да е... Guys, да, окей, ама... Окей. В смисъл, секса и Star Wars не са много, не върват много ръка за ръка. Нямат нищо общо. Ми се да кажа, че секса и фенбойчета не върват ръка за ръка. Добре, че не го каза. Бившо. Бившо. Да. Добре, довършиш. Защото се говорим за италиански хорори. Да се довърши мисълта. Не, няма нужда, очевидно. Моята мисъл беше, че има неща, които проработиха. Имаше елементи от филма, в които аз забравих, че гледам кино, влязах си вътре, така както е необходимо, но цялостната мозайка беше пропукана точно като шлема на Кайло Рен, и то не в добрия дух на японската традиция, защото тези ръбчета по никакъв начин не даваха допълнителна структурна цялост на филма за мен. Като гледах Невидима заплаха преди 20 години и ми беше ми фъни. Мисля, трябва да призная, че ми беше забавно в киносалона. Заради Джар-Джар. Очевидно не заради Джар-Джар, просто имаше емоция. Имаше някакво такова fucking A, нали? И кефиш се. След време почваш да осъзнаеш, че филмът има проблеми. Невидима заплаха е наистина един от най-слабите филми от тази сага. Невидими проблеми тогава. С тогава невидими проблеми, точно заради емоцията, която ти потиска малко повече, нали, критичното мислене и ти забравяш и просто се забавляваш. И всъщност невидима заплаха беше по този начин. Когато гледах клонираните атакуват,
Криво-ляво беше по същия начин, даже смятам, че беше подобрение спрямо невидима заплаха, тъй като имаше много готино разширяване на вселената. Много ми хареса как всъщност се обвързан политически елемент вътре с това, че чрез армията на републиката Палпатин вече като канцлер създава бъдещата армия или най-малкото основата за бъдещата армия на империята, макар че армията на империята не е от Клонинги, от Штурмоваци, но е сходен модел. И разбира се, като мина много време и там по-скоро филма ми спихна малко и със сигурност също е от по-слабите. С отмъщението на ситите, който е единствения PG-13 Star Wars филм всъщност, където имаш малко по-мрачни неща към края, там нещата ги виждах сякаш малко по-зряло. Виках си, окей, има много проблеми, много форснати неща има. Обаче, той наистина успя все пак да си навържи историята. Виждаше се, че Лука си имал от самото начало идея как тия неща ще се случат. Самата тема за това, че не може един джедай да се влюбва, защото любовта ще го направи слаб, ще го направи много несигурен, поради проста причина, че ти започваш да се страхуваш за живота на своята половинка и неговия страх към Падме и това, че може да я загуби, тези кошмари, които сънуваше, тази намекната индикация, че може би Палпатин го манипулира през цялото време, тази намекната индикация, че може би Палпатин е създал Анакин, нещо, което по принцип е потвърдено в фикшен извън официалните филми. Това сегалото нещо се вижда, че наистина в главата на Лукас си работил от самото начало и се е навързвал по някакъв начин. Макар филма също да е дървен и да има проблеми, той е наистина скок напред спрямо предишните два. И сега като ти да гледам Rise of Skywalker, това се случи и с Соло, ама рекур за Соло, той не е толкова важен, но говорим вече за самата сага. Когато идвам да гледам Rise of Skywalker, нямаше грам емоция предварително, нямаше грам хайп, по никакъв начин не ми пукаше, отидох на сила да го гледам и нямах очаквания никакви, освен че очаквах по-скоро да ме разочарова. Имаше определени неща в филма, които ми проработиха като динамика. Имаше определени неща, които ми проработиха в опита да поправи някакви грешки, защото наистина този филм, както десетки хора вече отбелязаха, този филм Rise of Skywalker е своеобразно 2 часа и половина извинение за основно за последните джедаи, нали? И той е казано в прав текст на 4-5 места. Люк хваща светлиния меч, който Рей е хвърлила в кладата на кораба на Кайло Рен. И то го хваща, въпреки че е Force Ghost, което е малумно, нали? Но няма значение. И казва, трябва да уважаваш повече това, нали? Което е препратка към самия Люк. Тя му казва, ама ти нали искаш нали, да се откажеш, аз мисля също да се откажа. Не, аз грешах, сега съм прав. Тоест толкова в прав текст, толкова мета е казано, е поднесено това извинение, че чак ти става неудобно. Ти си такъв, о боже господи, жал ми е за тия хора, наистина в какво са се набутали. Имаше сцени, в които Роуз, която цялата фен база, дори фен бойчета, Роуз, всички я мразят, Роуз наистина е ужасна. Ма малко имаше участие, не, много... Момента е, че коментара е следния. Те тръгват на поредно приключение. И имаше в прав текст казва, Роуз остава, защото Лея има нужда от нея, там неки бюрокрации да прави. Директно остана, разбираш ли смисъл. И естествено имаше момента, който всички нали, очакват, че ще се случи. Това беше нещо, което беше загатнато в силата се пробужда, именно че Рей е специална. После изнъж ония кретен Райан Джонсън каза, не бе, всъщност, it doesn't really matter, което беше наистина абсурдно. Супер е. В самия филм то беше нещо, което можеше да е интересно, ако не беше заявено нещо друго предварително. И сега тук беше казано така, Кайло отива и казва, не, твоите родители наистина са nobodies, защото те са решили да бъдат nobodies. И ти си такъв. Този филм не трябва да се казва Rise of Skywalker. Той трябва да се казва Rise of Red Conning. Разбираш? и се оказа, нали, че съответно тя е Палпатин. Тя е внучката на Палпатин, т.е. нейният баща, примерно, е негов. Е, че... Край, леко, не, леко имаше тундричка и това беше. Защото за Палпатин знам, ама... И сега, има и друг момент. Да. Палпатин сам по себе си също е извинение до някаква степен, макар и много нелепо извинение за последните джедаи. Защото последните джедаи направи една огромна грешка, той уби антагонизма. Той завърши като филм, който може да завърши. Това може да е последен филм. Злодей нямаш основен злодей. Дори да е Кайло Рен, той е по-скоро в love-hate relationship с нашия герой, с Рей. И той по-скоро се вижда, че в един момент ще отиде към светлата страна. Да. Толкова е ясно. И също така е ясно и, че е обречен герой. Но нямаш истинска заплаха вече. Дори той е нелеп New Order там къвто е. И всъщност те, убивайки Сноук, убиха основния антагонист. Да. И всъщност връщането на Палпатин, което също е абсурдно според мен и работи много срещу цялата логика на сагата, е на емоционално ниво може да работи заради Йън Макдармит, който е жесток. Заради гласа му, заради всички тия неща, които той е, заради неговите макрожестове, които той е освоил като театрален актьор и режисьор.
от Алмейда в Лондон. Той е прекрасен, жесток, велик, супер. Обаче това наистина работи като седнал едно фенбой, че си казал колко ще яко Палпатин отново. Това е фен сервис не, ами това е фен фикшн този филм, разбираш ли? И цялото това нещо с появата на Палпатин, то не нарушава ония момент, при който Вейдър се обръща към светлата страна, защото Вейдър просто спасява сина си, нали? Това, че не убива Палпатин наистина, както сега разбираме, не е проблем спрямо връзката между Вейдър и Люк. Проблем е спрямо самата саможертва на Вейдър. От една страна, супер умалуважава целият драматичен, невероятен клаймакс на Return of the Jedi. Обаче проблемът не е ли в това, че всъщност крайна сметка Палпатин възтържествува, защото неговите гени не само, че продължиха, не само, че Рей оцеля и стана последния джедай, който ще продължи. Ами тя взе Сокола, тя взе всичките му приятели, тя отиде във фермата на Люк и когато те питаха как се казваш, каза аз съм Рей Скайуокър. Има и нещо друго. Палпатин ни каза, че ако той я убие, той ще спечели, той ще се всели в нея, той ще продължи по някакъв начин да живее. В смисъл всичко може да стане. Това не се случи, да е. То няма край. Да. Тя го уби наистина, нали? Той не се всели в нея. Но по един, никой не знае. Но в един философски смисъл Палпатин тържествува накрая. Да. Много ми хареса това. Аз няма да се съгласа с тази философия. То не е обаче, философия, той е извод. В крайна сметка, да разбирам го. Очевидно е така, но тя го отхвърля все пак. За сега. За сега, да, заради точно другата трилогия. И какво децата, е камо ли пък внуците, не могат да са отговорни за така, звествата на своите прародители по никакъв начин. Естествено, естествено. Nobody is saying that. Тя си го носи. Ако тя си го носи. Тя си го носи. Тя се обръща срещу него и го убива реално. Аре да видим. Да видим дали го убива. Или няма да се върне на следващата трилогия, защото Dark Side of the Force и за Pathway to Many Abilities съм консидър да бия на Ачура. Ужас, май сме фенбойчите все пак. Станаха ли ви мечовете? Е, не бе. Синия. Да, състоянието... Между другото, Рей вече има жълт меч. Да. Състоянието на меча на Димитър Дримов има два цвята. По синял и по червенял. Зависи колко си имам. Еми да, Dark и White Side. Аз имам, какво каза, кинжал няма. Кинжал. От тия малките на Соло. Като каза кинжал, друг сериозен проблем на филма е, че той е една поредица от почти като в гейминг филм, такъв, който е адаптиран по игра. Постоянно скачане от търсене на МакГъфин, да. МакГъфин, ай тук сега да имаме при той, той ни праща при ония. Точно като глави в компютърна игра. Работи. Човек, Индиана Джонс. За мен, Индиана Джонс имаш един МакГъфин, който реално, дето се казва, можеш и да не го търсят, но тук са едни нелепи неща, които не се сещам нещо да ме дразни повече в този филм, освен някакви триъгълничета, които трябва да притежаваш, за да намериш пътя на планетата на ситите и минаш през някакъв. Но е скрито в звездата на смъртта, която е паднала, да, и някакъв е направил специален кинжал, за да отрази... Брато, не, чакай, момент, само, това е най-малумното нещо. Това е глупаво. Това е най... Значи, слушай какво се случва. Вие не сте чели. Let me tell you. Ние сме гледали. Това е първи клас. Това е детска градина. Не, то наистина е като фенфикшен. Има някакъв малумен ситски кинжал. Това е МакГъфин, върху който е изписано нещо, което като го прочетеш, ще разбереш къде е Палпатин. Интересно е, че този кинжал, с него са убити май родителите на Рей, ги беше убил ония. Очи ли се каже? Да. Аз го четях през цялото време. Някаква марионетка на Палпатин, която е ретконинг, разбира се, няма значение. Какво се оказва? Те стигат до руините на звездата на смъртта на някакъв бряг и тя взима Рей този кинжал. Ама вълните бяха хубави. Бяха CGI. И държи този кинжал. Този кинжал, между другото, прилича на реквизит от детска пиеса. В смисъл, изглежда нелеп. И дизайнерски, като изработка. И в момент дърпа нещо, казва, че има някакъв там транспортир. Поглежда и вижда. Точно! Човек вижда. Бе, мога да не е транспортир, аз значи. Да, бе, връщаме се към... От невероятното място, където тя по случайно се застанала. От невероятното място, където тя по случайно се застанала. Като дърпа това нещо, тя може да види, съгласно руините, къде точно трябва да отиде, за да намери следващия МакГъфин? Което е такъв лонгшот дебилия. Имам въпрос. Че наистина, на компютърна игра би работил. Това е някакъв поклон към острова на съкровищата, където трябва да си на определено място, за да видиш. Така, моя въпрос е... Моя въпрос е... Не. Моя въпрос, това би могло да работи и пак няма да ми харесва. Само единствено, аз така го разбирам, че този уред
е скрит сега в звездата на смъртта. И за да знаят къде са го скрили, са направили някакъв специален кинжал, който да показва мястото. Каза, той е бил през цялото време на руините, там. Защо? Той е бил през цялото време. Защо? Са напаснали нещата след като е краснал. Защо? Това е турбомалумно. Защо? Защо да е? Да, защо? Не, не защо да е малумно, дори... защо е това, ако са го направили? Защо? Няма защо. В целия филм там е работата, че няма защо и отговори. Тези търсения въобще... Ама не, разбираш, значи това ще да е нитпикинг. Това е реакцията. Е, това трябва да е. Значи това ще да е нитпикинг, ако беше някакво дребно нещо. Върху това ляга целият филм. Първият половин част от този филм е безпощадна. Treasure Hunters, е безпощадна нон-стоп експозиция, разбираш ли? Не му прекъсвай. 30-40 минути те не спират да обясняват някакви неща, за да могат да създадат изцяло на ново, да рестартират цялата митология. Те рестартират цялата трилогия на базата на един филм. И трябва да оправят всичко база на базата на един филм. Не се получава, но може да ни се получи с нашите рекламодатели. След рекламата на синьо мляко. Марк Хамил. Да. Друго, което много е дразнещо, това го има и в други филми, това е тенденция, имаше го и в Игра на трона покрай Джон Сноу и така нататък. В един момент се оказа, че смъртта и всяка фатална, потенциално фатална ситуация няма драматургична тежест, тя има по-скоро е инструмент за зрелище, за поредна сцена за адреналин. В един момент умира герой, няма значение, че умира герой. В един момент герой е мъртъв, няма значение, че е мъртъв. Люк вдигна своя X-Wing като Force Ghost. Това е такова нарушаване на всички правила до момента, че няма дума. Верно, че това нещо се случи в оня чекия на Райан Джонсън, последните джедаи, където Йода използваше светкавица, което не е ли, това не е ли над ситите оръжие, но няма значение. Използва светкавица, за да запали храма. И това беше супер weird, супер out of context, много, много странно разбирана на тази митология беше и много странно, но разширяна на тази митология. Но Люк дигна целия си там X-Wing, хвана меч и всяки такива неща. Тоест те влияят вече в физическата реалност. Това не обесмисли, че са мъртви. Те, какво пречеше Люк да отиде да се бие с Палпатин? Да, ще поеш, другото, не мога го убият. Другото, което е, в един момент Рей използва ситски заряд и взривява един кораб, на който е Чуи. И всички са около 5 секунди, тъжно, Чуи умря. След 5 минути трябва да бягаме, тук вече нещо друго се случва, да, какво става? В един момент се оказа, Чуи не е умрял, нали? Тоест имаш и такова хвърляне, такъв зелен фивер. Откъде се е появил, защо е там? Не, как се случват, нали, няма значение. Няма значение. Всички... И трипил. Така, и точно това ще я кажа, трипил, ще я кажа накрая. Не, момент. Палпатин, самото връщане на Палпатин обезсмисля всичките големи развръзки до сега. То наистина тази трилогия зачерква всичко до сега, по много неприятен начин. Но Трипио в един момент трябва да му изтрият паметта, да го рибутнат, за да могат да вземат някаква информация от него. За да стигнат до Палпатин. Какво пише на кинжала? За да преведе кинжала. Не, няма нужда от подробности, не е нужда, това не е важно. Е, то е една камара спойлери. Не, не искам да кажа, че няма нужда. Да, искам да знам, защото казвам, че няма да гледам. Той трябва да произнесе нещо, да преведе нещо от сицки, но му е забранено в програмата, рестартират го, обаче рестартирането му изтрия цялата памет. И оттам идва ония драматичен кадър в трейлера, който не е лош, искам да погледна за последен път приятелите си, което е супер. Всичко това се случва, Трипио се възстановява, комик релив почва да става, защото много ми приятел се запознаеме, Арто, аз съм Трипио, нали? Арто нещо избибипква, бам, връща му паметта. Защо е цялата тази драма от този момент, присъва, че няма никакво значение. Тоест, стигаме до един момент, в който Star Wars се превръща в нещо, което няма значение какво става, то само така не, че ще се случи каквото иде. И точно това е една от причините да си емоционално равнодушен към този филм, защото вече нямаш никакъв залог за нищо. И това важи за всеки персонаж. Едно е да знаеш, че Люк Скайуокър ще взриви звездата на смъртта накрая, друго е това, да ти връщат нон-стоп някакви... Кажи за тая ужасна нова странна способност. Дебилна. Значи сега използват силата, за да се лекуват. И то лекуват смъртоносни рани. Не това, е да кажеш... това го обсъдихме извън кадър. Първо Рей Палпатин, а не Скайуокър. Само оставаше накрая да каже I'm Skywalker sexual. Стига, аз не съм съгласен с тебе. Identity politics. Не съм съгласен. После мога да го кажем за финал. Identity politics. Новата сила, която е да лекуват, наистина е малумно. И като погледнеш назад в сагата, колко пъти можеха да съживат. И най-офа любимото за самата Падме Амидала умря от Broken Heart, можеха да спасат. И аз с Благой си говорихме, надявах се да бъде нещо, което е характерно за Диана.
сградата. Разбрахме, че Рей и Кайло Рен са свързани по някакъв такъв специален начин, супер силен, допълват се, могат да вадат, да телепортират неща, виждат се помежду си, да се прехвърлят. Някаква интересна нова сила и много се надявах да е свързана само с тях. Но на последния епизод на Мандалориан видяхме и Бейби Йода. Не на последния. Е предпоследния, може би, реално. Не знам. Да излекува рана на вече човек. Да. Това, което и Дримов иска да кажа, е много, много смислено. Ако наистина тази диада беше някакво ново продължаване на митологията, да. Щеше да работи, ако е нещо специално, важи само за тях. Да. Защото това, че те си телепортираха мечове, това наистина е доста малумно, но би работил. Бих могъл да го приема, ако е нещо ексклузивно за това, че имаш събиране на Скайуокър и на Палпатин и нещо се случва, някакво чудо там. Окей, файн, интересно е. Обаче се оказа, че то не е ексклузивно по никакъв начин. Освен това, то служи за да решава някакви такива проблеми, които отново улекотяват всичко. За да могат да минат безпроблемно. Или за да може Кайло Рен да нарита задницата на тия рицари на Рен, които бяха толкова нелепи, Барто. Толкова нелепи бяха тия рицари на Рен, че нямам толкова ги чахме още от епизод 7. Ужас. Спомните ли си в епизод 7? Аз сещам за определени неща. В началото Кайло Рен, когато атакува цялото, колко епики, мощно беше цялото. Бластера. Особено това, като спря бластера. Бата, си кажеш, леле, тук ще има ебати якия персонаж. Да. Ама Кайло Рен не е як персонаж. Искам да ти кажа, че това е Сейвинг Грейса на филма. Да бе, ясно, аз знам какво ще кажете сега за Адам Драйвер и за Кайло Рен въобще. Въпросът е, че онова имаше стабилен залог, затова казвам, че епизод 7 все още си държи. Има, да. Добро ниво. Аз продължавам харесвам епизод 7. Обаче оттам нататък е тотално насиране. И силата им пак с диадата визуално беше представена много готино с редуването на там пак светлото и тъмното, различните локации. Беше много готино. Въобще визуално, нека аз тук да си хвърля нещата около Палпатин, нещата на концептуално ниво са смазващи. Визуално изглежда мега. Той е такъв разложен полутруп, ти казва вампир, ми се набива в главата. Виси на някаква машина, някакви такива сенки сити, хор пеят, като сигурно на санскрит пак някакви неща се чуват. Хора. Хора. Визуално изглежда чук. Само, че... Нема никой вътре. Да. Като срежеш и е гноясал. Добре, между другото това, което... Малко там с тая неговата тълпа, която беше. Малко ми беше Хари Потър. В смисъл... Точно? Бяха точно някакви слидеринци там, които са бяха, което ми беше много ми голек от... Но концепта на цялото му, на неговото убежище беше много як. С едни огромни извисяващи се статуи на древни сити, нали? С това, че той наистина е... Той се е превърнал в Вейдър, защото той живее боре на една машина, която го поддържа. Той наистина е по някакво полузомби. И почвайки да им пие енергията, се възстановява и там някакви такива тъпоти. Но самия Палпатин е велик, супер яка, че го има. Просто няма логика да е там. Да. Относно някакви определени детали, филма изглежда визуално прекрасно, има страхотни неща, хореографията отново е супер. Имаше не лош джедайски бой на руините на Звездата на смъртта, където всъщност Кайло реално победи Рей. И понеже Лея разсея Кайло, Рей уби Кайло, пък после го съживи. Ох, ужас, ужас. Няма значение. Е, това не е чак толкова. Но като говорим за... Дай, тази сцена не беше чак толкова лоша. Всъщност, да го... за какво се бият тогава? Единствената сцена, която на мен е ми... За да си докажат колко... не, тогава... Care for each other. Тогава още бяха врагове. Единствената сцена, която на мен много така се доближи до това да ми проработи емоционално, беше появата на Хан Соло. Това беше страшен момент. Аз и не очаквах, но го бяхме виждали. Не ме много ми хареса. В трейлерите абсолютно издига малко пак появата на старите хора. Издига. Не, той след като Лея го е разсеяла, може дори да се тълкува като някаква последна халюцинация, която Лея му е пратила преди да умре, защото Лея умира след това. Но той само казва, Кайло, ти си нали спомен, ти не си реален, но той се появява като някакъв спомен и като олицетворение на неговата съвест. И е инструмент за това той да се върне към светлата страна, след като вече е бил излекуван от Рей. Тоест видял е доброто отново и е съжалил за това, което е направил. И появата на Харисън Форд много така действа. Мисля, наистина действа. Няма на тебе как ти е подейства. На мен нищо ми подейства. Сигурно ти си се... Беше си прекрасно акцентче, но същевременно по някакъв начин успяваш да видиш и нивото, до което се е развил образа на Кайло Рен. Да. Превръщайки се в Бен Соло отново. На мен това най-много
емоционално ме развълнува в, в целия филм и разбира се отношенията между тъмното и светлото. Да, на мен Бен Соло ми хареса и честно казвам, накрая като той стана отново Бен Соло, не последната там третина на филма, макар че нямам никаква идея как се е озовал от руините на Звездата на Смърт. Това няма никакво значение в случая. Очевидно, за сценаристите и за всички, които правят... Да, Рей разбрахме, Рей се качи на X-Wing. Може да го е дръпнала. Да. През двете anyway, реалности. Доктор Стрендж. Абсолютно. Поинтът е, че това вече е нитпикинг. Въпросът е, че Бен Соло ми хареса и Адам Драйвер е супер и той наистина е нещо, което може най-много да работи във филма. Той е единствен изграден образ, реално. Независимо дали е добър. И в трилогията, и във филма. Да, независимо дали ви харесва или не ви харесва, той все пак е изграден. Точно все пак така. Е персонаж някакъв. Mm-hmm. Докато всички останали, Пол Дамерон нямаше... Тези персонажи като Пол Дамерон, като Фин, като Рей самата, са постери. Те са нещо като... някаква, не бих казал чак имитация, но някакво олицетворение на това, което са Хан Соло, Люк Скайуокър и прочие. Тоест те ги взимат като готови модели и си казват, няма нужда да ги развиваме, те са вече готови модели. И почват да ги вкарат в действие директно. Джак Спаро. Той се появява готов образ и седи 4 филма, нищо, просто няма смисъл. Рей толкова я харесва, и това момиче Дейзи Рили, според мен е... Тя е много добра актриса. Страхотна, не знам дали е добра актриса. Според мен ще играеха добре за този. Но... интересен образ ми е, но остава е така, с това проблема на светлата тъмната страна. Не мисля, че това дали... сори, пак ще отида там. Происхода наистина за мен няма значение. Това беше едно от нещата, които ми харесаха в джедаите. Не ме интересува дали задрасква някакви досега изградени митологии в Star Wars. Идеята, че тя е никой ми допада и този филм може да работи, Възхода на Скайуокър, можеше да работи и пак Рей да бъде никоя. Няма значение. Просто е толкова силна, просто необработена да, сила, че правилно е да се каже да бъдат императория никой. Я иска. Нямаше да го промени изначално. Също ще го прави по-налеп, защото когато накрая тя триумфира над Палпатин, Палпатин между те превърнат в божество буквално. Той използва Force Lightning, за да сваля кораби. Аз помислих върху това. Да, само да довърша. Тоест и в момента, който той изпива енергиите на Кайло и на Рей и бута Кайло в една пропаст, уж умира той, тя в един момент получава сили от всички джедаи, нали? Защото той казва всичките сити са в мене, тя казва всички джедаи са в мене. Беше много Iron Man, I am Iron Man момент. И тя използва двата меча на Люк и на Лея, за да отблъсне неговия Force Lightning, обръщайки го срещу него и той се изпарява и умира. Wow. И ти ще такъв... За втори път. Добре, чай малко за момент. Оби-Ван дори не се опита да се бие с Палпатин, защото Йода му каза директно, няма шанс. Йода се провали, Люк беше почти убит от Палпатин, Дарт Вейдър умира, убивайки Палпатин. Толкова много персонажи, които са мега силни, с много силно и нали, независимо дали имат много голямо, много така сериозно обучение като джедай, независимо дали имат някакво важно родословно дърво, но някакви много сериозни, добре развити фигури са проваляли в това да убият Палпатин. Извънш Рей, която ти твърди, че трябва да е никой, го убива. Това още повече би лекотило. Тя беше Палпатин и пак не стоеше... Не, аз не съм съгласен. Моля си довърша. Тоест тя беше Палпатин и пак не стоеше убедително. Развиш? Когато го уби и всичките кораби паднаха и се зриха, и ти такъв, няма усещане за триумф, няма усещане за край на тая сага от 9 епизода. Беше много антиклайматик за мен. Само, че не знам дали това е причина, т.е. дали е породено от това дали тя е никой или някой, а може от цялото натрупване на булшити и изобщо, нали, ако Палпатин не... това му беше първата смърт, едва ли не, или чак сега триумфално бива победен по един или друг начин. Да. Може би ще има по-сериозна теза. Като говорим за детайли, много неща са постарали да направят добре и ми хареса, че са постарали. Тоест като продъкшен вали нещата са супер, проблемите, нали, са пак драматургия. Примерно като се биеха Рей и Кайло около маската, на около шлема на Вейдър, той беше поставен върху, примерно, върху някаква обсидианова поставка. И обсидиана, или както знаем, е вулканична, резултат от вулканична активност, а Мустафар е планетата на Вейдър. Тоест някакви древни неща съществуват там, които са мислени в контекста на тая сага, което е супер. Жалко е, че това наистина е едно позакъсняло извинение, едно позакъсняло пълнолуние, малко е след дъжка чулка филма.
И дори двете лесбийки на финала не го правят. С или без тях, този филм е зле. Но не смятам, че е трагедия. В смисъл, има хора, които са изкефили, аз се кефа и даже малко им завиждам, но се надявам да се кефа на този филм, както вече сме си говорили, с идеята, че повече емоционално реагират, отколкото интелектуално. Ако наистина почне да го чоплиш, нещата са много надупчени. Много надупчени от проблеми. И затова моята така молба е по-скоро наистина, ако ще се води диалог на тая тема, да се води по линия на солидни аргументи повече, на контекст повече, отколкото на това, а ми просто ме кефи, защото някакви хора там въртат някакви светлинни мечове. Това е. Понеже казахме за сцената еднополовата целувка на финал, сега чето в интернет, целувка, че в доста държави ще е ли да го цензурират това. Е, затова има такива сцени. Те могат да дразни, че нали, си налагат лявото движение и иска да си показва някакви неща. Може но докато има държави, в които се забранява филм, защото момент, се целуват някакви момент. Жени. Аз не съм сигурен, че мястото на това е да бъде плакатно показано на in your face. Е така... Някакви хора празнуват и се целуват. Да, окей. Okay. Беше политика, не беше креатив. Това искам да кажа. Да, има ли смисъл да е във филма? И... Не е като в Watchmen в началото, където има някакъв смисъл и политически и такова. Да, разбирам го това нещо. Само секунда. Това, което ти казаш е важно обаче, защото ти посочваш един сериозен проблем на новата трилогия, само с това мога да рапнем. Това, че те се целуват, беше шега, ти се хвана за нея. Това, че примерно китайците са малумни и искат да махнат тази сцена, защото тя смущава догмата на червената идеология, това е проблем и наистина трябва да се комуникира. Окей, аз говоря за друго. Че първите две трилогии винаги са отразявали някакви политически настроения. Било то в миналото винаги, да. Или в някаква тогавашна... И винаги е било малумно. Нали? Според мен някакво да кажеш срещу този аргумент. Той е готов да пише коментари във Фейсбук. Не, проблема не е, че на епизод проблема, ще те прекъсна. Проблема е, че като дете, разиш, постоянно трябва да те прекъсна. И когато му дадеш думата, аз забравих. Да, пълна дебилия, нямам думи. Тоест, независимо на теб ти харесва това, че щумоваците и цялата империя са очевидна препратка към нацизма, или дали това ти харесва, че Палпатин, издигайки се до канцлер и ставайки император, е отражение на епохата на Джордж Буш по това време. Те все пак е отражение на епохата по някакъв начин, не е по никакъв начин вкарване на идеологически идеи вътре. Само единствено огледало. Нашата епоха не се е ли целуват жени по улиците? Така, искаш ли да си довърша все пак? Искам да си довършиш. По тази трилогия през цялото време е обратното. Нямаш отражение на епохата, а имаш вкарване на определени идеологически наративи, идеи, нали, препратки, които са там само за да бъдат мейкване на някакъв стейтмент. От феминизъм, през identity politics до мултикултурализъм. И е проблем, защото то в един момент се превръща не във водеща творческа посока за филма и те да са просто отражение, нали, в нашето съвремие, те са, с тях се започва и цялото творчество, целият креатив се напасва към тях. И затова бе не толкова ме дразни, че го има, а иначе няма лошо, че го има. Изобщо ни пука, че някакви лесбийки се целуват. Watchmen започва с жени, които се целуват и това са ни от най-великите начални надписи ever в киното. Така че проблема не е в лесбийките, разбираш ли? Тая сцена беше някакви секунди накрая, абсолютно никакво значение. Именно. И абсолютно Why твоята политическа позиция спрямо какво ли не, те кара да четеш по различен начин, както за Identity Politics за финала, което не мога да се съгласа. Моето мнение е, че финала на Възхода на Скайуокър е прекрасен във всяко едно отношение. Остава накрая само Рей, отива на Татуин в фермата на Скайуокър. И една баба я пита, коя си ти, това е връзка с филма, и тя казва, Рей, как ти е фамилията? И тя казва, Скайуокър, но ние виждаме Люк и Лея, които вече са приели като своя дъщеря, едва ли не, обучили си я да бъде джедай. Виждаме, че е жена неосъществена на Кайло, може да се ожени, може да е Тире Скайуокър, просто решава да вземе това име. И не смятам, че... О май гад! Не смятам, че... Просто решава, виж. Не го е заслужила копеле. Е как да не го е заслужила? Заслужила, бе, брато. Това е най-неразвитият централен персонаж в мейнстрим филм. С какво го е заслужила? Кажи ми какво е направила. Победи злото. С това, че Мери Сю го заслужи. Да, с това съм съгласен. Вижте, филма работи според мен перфектно. По-скоро на теб ти работи. Аз виждам края Палпатин в нея, който се усмихва, което е супер. Добре, аз съм щастлив. Ама това е окей. Ама да ми кажеш, че е identity politics и че аз искам да съм жена, значи съм жена, докато съм мъж.
И ти я правиш същата аналогия, е. Според мен не, беше, не е вярно. Тя не си го беше извоювала. Абсолютно си го беше извоювала. Взеха се с Кайло Рен, той умря. А това хареса ли ти, че се целунах? Да. И на мен. Защо умира Кайло Рен, нали го съживиха? Той даде своята сила, за да я съживи нея. И ти умира. Умира. А много е. Шонец. Вързано е, всичко е преплетено. Рей беше специална както искаш. Так. И това, че е решила да ползва чуждо име, сега професия репортер не е Identity Politics, защото открадваш чужда самоличност, например. Ти къде отиде? Аз мисля да ви приключваме, да приключваме, защото този разговор вече ми, че не ми харесва. В началото беше забавно да слушам глупости, ама сега вече малко разни. Значи, Елф, приключваме с следното нещо. Наистина тази трилогия, като изгледаш сега, тя вече е приключила, всички филми са налични. И въпреки, че първия ни харесва, седмия ни харесва, осмия някои го харесват, които не разбират. Тоест имаме, нали, имаме спор. Нали? За третия по-скоро всички сме на мнение, че е mixed bag. Нали? В най-лошия случай може да се определи като някакъв миш-маш. Но като гледаш обаче тия три филма, които сега са направени, колкото и да са различни, колкото са хаотични, аз наистина не мога да намеря реална смислена причина те да съществуват плот-вайз, драматургично. Няма наистина нещо смислено, което те успяха да кажат. Нищо оригинално, което те заявиха по някакъв начин. Нито една оригинална посока, която поеха на практика и която изведоха до край. Те очевидно съществуват само единствено с комерциална цел, което не е непременно лошо. Но смятам, че креатива на тия филми зверски издиша и разбирам, що Лукас е нацупен. Сам нормално да се нацупи. Това е. Добре. И аз съм съгласен с това нещо. Първите филми са учебници по драматургия и теми, дори новата трилогия на предисторията на Лукас също е доста. Аз не вярвам, че ще го кажа, но аз предпочитам прикол трилогията пред сикъл трилогията. И то не е защото са по-добри, те са много дървени като кино, обаче са много по-интересни като идеи. И там Джозеф Кембъл ми работи повече, отколкото тук. Нали? Дори и Брокън, дори и счупеното сърце нападне и всичко около това е добро. Е добро. Да. Да. Супер са. Добре, финални думи. Кур за Катлин Кенеди. Цялата група се е кефила, докато са работили филма, но това не означава, че публиката ще се изкефи. Това ми напомня за... Сега това не е непременно заяждане или нещо подобно, но например, като слушам интервюта с български актьори или режисьори, сценаристи, казват, тук много се забавлявахме, правихме да, тоя филм или тоя сериал, беше адски интересно, това беше супер забавно. Аз си го, да, но то явно се останало само точно докато така си го правите, без значение дали е комедия. Именно. Адски много се забавляваме, накрая вие виждате някакъв продукт, който е супер лайно и отдолу ни храните с право. Не. Два часа отгоре, а това път е един. Въпросът е, че трябва да е... трябва да им е тежко на тях и да им е супер гадно и после да слушат колко е як филма, който се е превърнал. Да, трябва да слушаме как Харисън Форд се оплаква от Ридли Скот и го мрази в червата си, обаче накрая имаше бати епичния Блейд Рънър. А ние имаме тая чекия. Да. Ей, разликата също така, че нашите звезди, а и може би и на Запад, не знам. Те казват, че е много весело. А когато някой ни храни в коментарите, които се случва много често, няма лошо. В смисъл, аз съм пак окей, okay, нека хората смятат, че сме малуни. I don't care. В смисъл, наистина. На нас ни е фън да го правиме. Правиме го, някакви хора ни се кефат, някакви хора ни се кефат. It's fucking normal. Не го правим, за да ви се харесва. Както на Star Wars. Когато нещо не ви харесва, трябва да се каже защо не ви харесва, а не сляпо да се следва. Мисъл, няма да ви съдим, обещаваме. А между другото, аз говорих с 4 фена на Star Wars, които 4-ма. Само толкова ли останаха? Не, напротив. Последните фенове. От фен на клуба, момчетата, които говорихме, казаха, че за първи път филм така обединява феновете и според тях хардкор фенщината, хардкор феновете на Star Wars сега са обединени от този филм. И за тях е супер. Това ще направят новата армия на Палпатин. Не, казаха, че са били разделени адски много от Соло и от последните джедаи. Този филм сега ги обединява и явно има нещо, което им говори на тези фенове, защото те казаха, че плачат буквално на филма, емоционално ги разтърсва и казва, не ме интересува дали ти смяташ, че драматургично е малумно някакво транспортирче. Него му влияе емоционално и реве. И не съм малко.
Не са малко. Не, те не са малко, което обобщи, е тъжно, че... Явно... Начинът, по който го обобщи, да. Деноминира това малко, което искаш да кажеш. Колкото и да, не, колкото и да е инфантилно това, аз разбирам го. Окей, някакви хора наистина се кефат. И наистина този филм даде на феновете това, което те толкова много време искаха. Е, окей. Не успяха да спасят Люк, нали? Не успяха да върнат Сноуки да го обяснят, но замениха с нови неща. Очевидно искат сервис, или но, както си каза. Това е фенфикш, нищо чудни фенове да се го писали на правила. Това е емоционална, емоционална... Това не работи по никакъв начин добре за филма като филм. Според мен това е емоционална манипулация, да. И аз го виждам като такова. На мен не ми работи. Нека се кефат хората, лошо няма. Да бе, да, аз съм бил емоционален и на тъпи филми. Оценяваш, че филм е глупав, обаче гледаш те кефи. Копелен пиксел е супер як филм. Трафата ме. Любимия ми. Знаеш на коя компания е. Просто да оценяваш, че има недостатъци и пак си се кефи. Добре, бе, добре. Не бе, мен пиксели ми хареса наистина тогава. Виж сега какви референции. А това с връщане в ферми и работи само ми напомня за някакви тъпоти на други сериали и филми, където някой отива и решава става фермер и отебава майката. Става фермер. Целият сериал преди това. Бате Ниган как го насраха. Не разбрах, че Walking Dead става все по-зле. Той отдавна е зле. Само като чува някакви, за някаква ферма че отива, разбираш ли? И си представях как ще ми кажете, че отишъл да бодне 2-3 спейс домата. Не, и щеше вече не само погребат двата лайтсейбър. Макар че Ниган е някакъв saving grace на този тъп сериал вече. Не, ти не знаеш. Аз знам, че е много зле сега. Сега е много зле, да. Окей. Той е по-зле от фармер Рик. Ясно. Как ти де? Добре. Аз мисля, че дадохме достатъчно материал за размисъл или не. Не, шегата на страна, опитайте се да не хулите хората, които си изказаха аргументирано по отношение на новия филм от вселената на Star Wars. Дайте своето мнение и кажете все пак защо ви харесва. По възможност не е да е защото ме изпълва супер емоционално, нищо, че няма смисъл и така нататък. Но и това също е мнение, просто не помага. Говорим за филма, коментираме филми. Не помага за качеството на филма. И ви пожелаваме весели празници, ама то това ще е след празниците, така че... Знаете, че сме ви пожелали весели пожелаем празници. Може да там нова година. Да, ама... може и да ви пожелаем нова година, а може и вече да сте приключили с новата година. Общо взето, да, бъдете с нас и през 2020, ако има. И това е благодарим още един път на Булгаснет. Надяваме се повече да не се събираме в тази конфигурация за тази тема. Mm-hmm. Нали? Mm-hmm. Не искам повече Star Wars. Не, сигурно. След две години пак. Брато, нови, не, нови писни от Star Wars. Нови писни, наистина, ако е някаква Star Wars story, ама дано да е яко, защото иначе... Не, човек. Аз лично би го скипнал, бах ти знам. В смисъл, по-добре говорим за нещо. Не говорихме за Чернобил, брато, за да говорим за Да, бе, знам, бе. Да, бе, знам. Както и да е, да не навлизаме в подробности. Това е, махаме тук и казваме, нека, какво беше? Нека силата, не го ли казвахме? Май го казвахме, да. Добре, силата да е с вас, явно не е с създателите на тия филми, така че чао.